estava a pensar. Въз да снимате някой филм по ваш сценарий. А, да, искаме, точно е въздъхващахме да снимам с телефона. Разрешавам ги с камерата. Тогава първото се трябва да направим репетиция, защото обикновено направо го снимаме и трябва да се затрия на да. Правете репетиция. Е, не, то пак ще получи много тъпо, обаче. Мога да правите много дубали, вас ще се триеме. Как ще се получи тъпо, обаче е много забавно. Това програмата за тази камера има и на вашия компютър. Може да се изрязват част от файлове. Нямаше какво проляшвам всички други герои, ще бъде няма. Като фония филм, дето направихме на мрамор и Ана Бърпак беше само един, аз бях всички други. Трябва да наистина да направим филм, ама да е с повече хора, защото иначе се получи. Или поне да имаме повече материали, че не мога да се... Ми, ние мога да изиграем с мама някоя роля, тук някой ако дойде на гости. Той миналия път на мрамор също изиграхте, ама да не ви бях питала даже. Направо ви включих като учители. Не, този път ще има роля с сценария ли? Добре, ще изиграме. Ама не, той оня път имаше, вие бяхте учителите. Вие бяхте преподавателите в университета, баба беше директор, там ректора ли се казва, какво беше. Яна сега пак искала да бъде лошата, обаче това път ще е добра. Може да играе две роли, лошата и добрата, ето тук има по-интересно. Може.